Здравейте на всички! Днес правя това видео на български като специална изненада за един от моите приятели, който ми писа вчера. Обикновено видеята са ми на английски, тъй като над 90% от моите клиенти са англичани и се старая да бъда полезна и за тях. Но днес това видео е изцяло за вас на български език. Реших да споделя моето мнение във връзка с еврозоната. Както знаем, България ще влезне в еврозоната от януари, а решението за членство се очаква да бъде официално обявено през юни тази година. България вече покрива ключовите критерии за инфлация, бюджетен дефицит, стабилен валутен курс и левът и сега е свързан с еврото и е фиксиран към курса 1.95583. Преходът ще бъде автоматичен, всички левови сметки, договори и дългове ще се преизчислят. Какво ще се случи с цените и заплатите? Цените в магазините възможно е незначително повишаване на някои цени заради закръглянето, което ще се случи нагоре. Например, ако продуктът е 99 стотинки в момента, ще стане 50 цента. Държавата обещава да има строг контрол върху цените, включително двойно обозначение от септември 25-та. Заплатите също ще бъдат преизчислени по официалния курс. Например, ако сега получавате 1500 лева, ще станат около 766 евро. Няма да има реална загуба, само промяна на валутата. Инфлацията ще зависи от икономическата политика. Ако държавата наложи контрол, няма причина за шоково поскъпване. Не обменяйте левовете си сега, всички левови сметки ще бъдат автоматично превалутирани. Няма да има такси, загуби или данъци при този процес. Няма да има нужда да ходите в обменни бюра или банки, всичко ще стане автоматично. Не се поддавайте на паника. Как да защитите парите си и моите съвети за това? Първо, диверсифицирайте. Не дръжте всичките спестявания в една валута. Използвайте добре капитализирани банки и спестявайте в дългосрочни продукти като пенсионни фондове. Разглеждайте възможности за инвестиции в активи, а не само в пари. Имотните инвестиции са добър ход преди 26-та. Защо сега е подходящия момент? Защото се очаква засилен интерес към България от чужди инвеститори след въвеждането на еврото. Имотите запазват стойност и се обезценяват по-бавно от парите. Покупката на имот преди 26-та може да ви бъде добро предимство, защото ще бъде на по-ниски цени и по-малко конкуренция ще имате. Също така обмислете имоти за отдаване под наем, Airbnb или нещо дългосрочно. Земеделската земя или имот в развиващ се район също е страхотна инвестиция. Както и естествено имотите за лично ползване. Какво може да научим от Гърция? И грешките при въвеждането на еврото в Гърция станаха така, че цените рязко се покачиха, нямаше контрол и прозрачност и финансовата им система не беше подготвена. Урокът, който България трябва да е научила, е да се избегнат спекулации, да има строг контрол върху цените, да има информационна кампания за хората също така, да се използват възможностите, които дава еврото, а не само да се страхуваме от промяната. Като обобщение, какво означава за обикновения човек? И какво трябва да знаете, че вашите спестявания, заплати и пенсии ще бъдат автоматично преобразувани в евро, без да имате загуба. Няма нужда да купувате евро сега, цените могат леко да се покачат, но няма да се отвоят. Имотите остават стабилна и умна инвестиция. Разумната финансова подготовка и спокойствие са ключът. Благодаря ви, че гледахте това видео. Еврото носи промени, но и възможности. Подгответе се, информирайте се и не позволявайте на страха да ви ръководи. Ако видеото ви беше полезно, споделете го с близки и приятели. До скоро и бъдете финансово умни!